Здравейте! Какво се очаква от икономически грамотните и креативни млади хора? И не само млади хора. Или да започнат работа в държавната администрация, т.е. да станат бели екички, или да стартират собствен бизнес, т.е. да станат работодатели. Аз лично очаквам и се надявам на второто. Затова ще ви предложа една безплатна счетоводна консултация за всички тия, които мислят да стартират или вече са стартирали собствен бизнес. Тази безплатна консултация ще я направя в развитие, т.е. ще проследя пътя на счетоводните записвания от създаването на фирмата, преминавайки през всички следващи стопански операции и процеси, т.е. вземане на кредит, увеличаване на капитал, покупка или строителство на дълготрайни материални активи, производство на продукция или създаване на услуги, продажба, финансов резултат и така нататък. Нека да хипотетично да приемем, че ще стартираме счетоводството на едно новосъздадено търговско дружество. Нека това търговско дружество да бъде ЕООД и да е с капитал от 1000 лева. В това число 100 лева парични средства в разплащателната сметка и 900 лева материално имущество, да приемем, че това е една компютърна конфигурация. Със сигурност ще ви бъде интересно какви счетоводни записвания ще направи вашия счетоводител. Естествено е той да заприходи паричните средства, да заприходи компютърната конфигурация и да покаже тия 1000 лева основен капитал. Как ще се случи това? Като създадем счетоводната статия последния начин. Дебитираме сметка 503 разплащателна сметка с 100 лева. Дебитираме сметка 203 компютърна техника с 900 лева и кредитираме сметка 101 основен капитал с 1000 лева. На основата на тази счетоводна статия ние можем да съставим началния баланс. Как ще се случи това? Ето ще направя табличката на баланса. Написваме начален баланс. Номер по ред, основание, сума и отново номер по ред, основание, сума. Защо на две места? Защото в ляво са активите, в дясно са пасивите. Какво имаме в активите? Разплащателна сметка с 100 лева, компютърна техника с 900 лева. Какво имаме в пасива? Основен капитал с 1000 лева. Ето го началния баланс. В актива 1000 лева, в пасива 1000 лева. От тук стартира счетоводството на всяко едно дружество. Как ще се случи това, ще го разберем в следващата видеоконсултация. За вас консултация направи Пенко Пенков, директор на Професионалния колеж по икономика и счетоводство Велико Търново.